ще ви представя един удобен, практичен комплект за туризъм и излет в планината. Съдържа приспособления, което ще ви осигури храна, топлина, заслон или всичко необходимо да изкарате прекрасно след природата за няколко дни. Комплектът е позициониран в здрава, удобна раница, 45 литра. Комплектът осигурява няколко направления: подслон, храна, вода, разбира се, да си осигурим най-важното за нощуването. Ще започна с една постелка. Това е специална самонадувна постелка от Memory Piana. За секунди, разгъвайки я с този специален клапан, ако го отворим, тя се самонадува за 10 на 15 минутки, вече е достатъчно дебела, с възглавничка и може да ни позволи да нощуваме, включително и на открито, ако е по-топло времето, или пък в палатка, в заслон, бивак или каквото сме успели да си направим. От много здрав материал спален чувал, който, загръщайки се и особено с тази постелка, ще ни осигури една наистина комфортна нощ. Имаме и един допълнителен подслон или така наречената спешна палатка, здраво фолио между две дървета, можем да вържем едно въже и да импровизираме палатка, но чудесно приспособление за достатъчно заслона от лошото време. Ще започна тук и с малко инструменти, които са важни така за природата. Въже, което е важно за всичко, може удобно и здраво да вържем с паракорд 10 метра, може да послужи за всичко. Допълнително въженце има и под формата на гривна от паракорд въже. Всъщност идеята е ето това паракорд въже да може да се разплете при нужда и да се ползва за каквото ни е необходимо. В краищата има магнезиева запалка, компас, свирка или, както се казва, един мултифункционален инструмент. Химикал метален, който освен че може да пишем и да правим някакви записки, по-важното е, че има заострен връх. Ако се наложи по някаква причина да счупим нещо, стъкло или за самоотбрана, също удобно средство. Нож, къде сме в гората без нож. Като този нож е специално проектиран да бъде за оцеляване, допълнително нарязано острие като трион с хълка за вътрешен джоб, достатъчно остър, специална стомана, прорез за въжета и отново с един здрав накрайник, което позволява, ако се наложи нещо, да счупим. Магнезиева запалка, която позволява да запалим огън с малко сухи съчки или там мъх или каквото е необходимо, с едно замахване и си осигуряваме огън. Пластина, която е мултифункционална, отново имаме въженце, така заострени краища, ръбове, ако трябва нещо да издялкаме, като инструментариум, дори включително и за гайки, ако нещо трябва да затегнем. Удобни карабинерчета, отверки допълнително, ако трябва нещо да затегнем. Ето още един удобен инструмент. Това е гъвкав метален трион с хълки. При аварийни случаи върши чудесна работа. Имаме пончо, което винаги да ни предпазва от влага. В планината винаги времето е непредсказуемо, като към него можем да добавим и одеяло специално от фолио, спешно одеяло, така нареченото, което позволява, загръщайки се с него, да си запазим голяма част от топлината или с две думи бързо да се стоплим, когато се наложи. Задържа една много голяма част от нашата топлина, над 95%, като освен да се загърнем и да го ползваме като одеяло, това е достатъчно здрав материал, може да се наложи и нещо да носим в него, включително храна, а ако се наложи и някаква вода, дори да я стоплим и на огън, така че това е едно мултифункционално одеяло, което може да ни предпази и от влага, и от слънце дори като заслон. Една тръбичка, метална, разтегателна, която за много неща може да служи, но най-често може би за раздухване, разпалване на огън, ако трябва нещо вода да вземем от по-дълбоко вирче или нещо подобно. Разбира се, когато се стъмни, можем да разчитаме на фенерче, което е с няколко вида светлини, метално фенерче с по-голяма светлина, по-малка, с резервна батерия, свирка. Може да се наложи да дадем някъде сигнал, ако се загубим, мъгла. Идва ред да си изготвим в планината едно котлонче, сгъваемо газово котлонче, което за секунди е готово за употреба. Ето по този начин. Можем да сложим какъвто и да е съд. Към комплекта, разбира се, имаме и този готварски комплект с бутилка газ, която издържа няколко часа непрекъснато горене, което ни осигурява достатъчно време за готвене. За целта имаме и рибарски принадлежности добавка. Има си кукички, стръв, можем и да си осигурим и храна от река, язовир или там, където сме наблизо. Чай, кафе, които и за сутрин, и за подкрепа също са удобни за това нещо. По отношение готварският комплект, той е от два основни съда, по-малък и по-голям, като допълнително в него имаме няколко купички за храна, включително сгъваем черпак, много интересен и функционален.
гъбичка за почистване, шпатула за разбъркване, сгъваеми вилица, лъжица и нож, които също са много удобни и функционални. Самите съдове са изработени от специален материал, удобен, с удобна дръжка против подхлъзване. Интересно и важно приспособление, това е филтърът за пречистване на вода. Ето един филтър, който е с удобна презрамка, може да се носи на врата, да си ходите с него. Много често се използва и за лов, и за риболов, и само за излет в планината, защото ако има непознати водоизточници и нямате вода, свършила ви е водата или по някакъв начин не сте се запасили, това е чудесно средство да пречистите вода от непознат воден източник, защото вместо да носим вода, много е по-удобно в случая да носим филтър, който винаги може да ни пречисти вода и да пием прясна вода. Представлява буквално сламка за пиене, можем да се наведем да пием, има допълнителна тръбичка за достигане на водата. Ако трябва да налеем от друг източник, ето и няколко сгъваеми бутилки, които са в комплекта, малко по-обемна 600 мл, 500 мл още една. В края на бутилката има резба и тук е допълнително с резба. Навиваме и ето добавяме си вода пречистена и за готвене, ако се наложи, за чай и за пиене. Едно чудесно средство. 1500 литра е капацитета на пречистване на този филтър, за да бъде по-ефективен, и около 5 години е гаранционния срок, достатъчно дълго време, където може да ползваме това приспособление. По отношение хигиена и първа помощ имаме практически правила, разработени от Евакон за оказване на първа долекарска помощ при различни случаи, ако се наложи на нашето другарче или на нас самите, при наранявания, счупвания, кръвотечения, изгаряния, измръзвания, охапвания, отравяния и така нататък. Как да реагираме и какво да направим. А по отношение хигиената, освен сухи кърпи, мокри антибактериални кърпи, имаме и една удобна малка аптечка с най-нужното, ако се наложи: ножичка, пинсета, бинтове, много лепенки, безопасни игли, клечки, триъгълен бандаж, турникет, ако се нараним, да можем да си окажем поне елементарна първа помощ. Това беше комплектът Евакон Туризъм. С него може да сте спокойни, да вземете и без каквато и да е предварителна подготовка да грабнете и да отидете на излет в планината.